Compoint ви представя един наистина впечатляващ имот. Ексклузивен 4-стаен мезонет с панорамна гледка към катедралата и централната част на града. Разположен на 7 и 8 етаж в модерна сграда от 2022 година на улица Неофит Босвели 9. Този дом съчетава простор, стил и отлична локация само на 10 минути пеша от центъра. На първото ниво ви посреща слънчева дневна с кухненски тракт, спалня с тераса, санитарно помещение и красиво вътрешно стълбище. На второто ниво са разположени още 2 спални, 2 тераси, санитарно помещение, перално помещение и удобен коридор. Имотът се предлага завършен до ключ с висококачествени подови настилки, луксозни интериорни врати, допълнителна шумо- и топлоизолация, модерно оборудвани санитарни помещения и изградена система за смарт дом във всички стаи. Жилището е с чиста площ от 111 квадратни метра, като към него има идеални части от сградата и парцела, както и опция за закупуване на подземно паркомясто. Вътрешното стълбище е изпълнено с дъбови стъпала от най-висок клас, а в пералното помещение е предвидено място за пералня, сушилня и пречиствателна система за питейна вода. За повече информация свържете се с консултант Владимир Темнялов на посочения телефон.